Спорът за хирургическия блок между общината и болницата е отдавна. При регистрацията на многопрофилната болница като акционерно дружество през 2000-та година, сградата е вписана в активите на АД-то като апортна вноска на община Хасково. По-късно обаче се оказва, че и болницата, и общината имат документи за собственост, а спорът трябва да бъде решен от съда. Едно дело, за което дълго стоеше пред окръжен съд Хасково, без да му се дава ход, най-после, сега, края на юли, началото на август, МБАЛ ЕАД са внесли необходимата държавна такса в размер на 216 000 лева, ако не ме лъжи паметта, и е задействана исковата молба, с която МБАЛ ЕАД претендира собствеността върху този хирургически блок. Иван Иванов, който е юрист, не се нае да каже колко време може да се проточи делото. Кметът заяви, че общината владее хирургическия блок от доста години. Ние се грижихме за сградата, охранявахме, дори вложихме пари, за да я запазим, подчерта той. На два пъти общината се опитала да даде нов живот на хирургическия блок, но тези опити били стопирани. Сега изведнъж се появи един апетит, който може би така ескалира няколко месеца или може би година за тази сграда. Когато ескалиране до голяма степен бих обвинил, сега някой може да го опрекне в политика, но все пак това ръководство е назначено от ГЕРБ. Но за съжаление, то вече не е към ГЕРБ, а е към БАСКА. Не, за съжаление, може би просто така вървят нещата. За мен там вече е леговището на БАСКА и те са преценили, че трябва да вървят по същия начин, по който са вървяли до сега, докато бяха в ГЕРБ. Недовършената сграда е оценена на 20 милиона лева и според градоначалника намеренията са тази сграда да бъде обсебена. Каква е целта на този етап, на тази атака? Мое лично мнение, нямам друго обяснение, защото болницата в момента има над 9 милиона дългове. Само за миналата година има 700 хиляди лихва върху консумативите. Не за инвестиции, а върху консумативите. И в един момент решава, че трябва да вземи и внася 216 000 лева такса, да не коментираме колко ли е пък адвокатския хонорар, тъй като интересът е около 20 милиона, толкова е оценена сградата. За мен единствената цел е, ако успеят да вземат тази сграда, да я заложат и да вземат някаква определена сума, а след това яка милата е към вас. Изпълнителният директор на Хасковската болница, доктор Славчо Близнаков, бе категоричен, че няма нищо общо с БАСТА. Той заяви, че просрочените задължения на болницата към момента са 1 600 000 лева. По думите му, ръководството на лечебното заведение не може да ипотекира сградата, защото това може да стане само с решение на принципала, Министерството на здравеопазването, а в него влиза и представител на община Хасково.